След победата на Берона от Ботев Враца, малкото първо матча да коментираш? Ами, с оглед на така 90-те минути, мисля, че през цялото време, първото и второто, доминирахме. Имахме една, може би, едно от 10 минути след гола, така едно отпускане, което дахме инициативата на Враца, но като цяло много положения за нас и можеше да вкараме още гола. История днес, твой лично, както и за българския футбол, щастлив ли си от това, че изравни постижението на Петър Жеков? Разбира се, и долу на вашите колеги. Казах, че това е една така... Преди две години, ако някой им беше казал, че така ще бъда с 253 гола, може би нямаше да му повярвам, но и долу казах, искам да благодаря на господин Жеков. Това е просто едно вдъхновение, което ми дари той. През 2020-та чак тогава повярвах, че мога да стана, защото станах за 6-ти път голмайстор с Берое, 17 гола. И така тогава може би повярвах, че имам силите да стигна до тук и за моя радост успях. Видяхме на ръкава ти 253. Беше ли приготвил на другия 254 или чакаш събота? Ами, суеверен съм и не слагам предварително, но надявам се да стигнем и до 254. Най-близките ти хора дойдоха долу при теб. Как беше настроението и с тях, разбира се, и с малкия? Ами, по принцип много ни идват роднини. Аз не обичам така да наживо да ме гледат, но момента беше такъв и много се радвам и за сина ми, и за цялото семейство. Искам да го посветя, може би и то рекорд така на баща ми. Никога не съм говорил за семейството си. Така един, може би, най-щастливия човек е в момента и се радва, така че посвещавам рекорда на баща ми, може би е най-гордия баща в България в момента. Изпуснай доста чисти положения още. Беше ли притеснен, беше ли така, чувстваше зле заради това, че трябва още един гол на всяка цена или просто го пазиш? Не само гол, още един ми трябваше и първия гол имаше нормално да го има това напрежение, едно голямо очакване и от мен, и от много хора, и разбира се, имаше тая тръпка, емоция и може би оттам се получиха, може би две чисти положения имах, но надявам се на другия матч. Радващо беше, че единия гол стигна за победата. Едва ли ги помня всичките голове, ама от тия 250, трябва да спомня номер 200, беше долу в един фаул срещу Верея. Кой ти е най-любимия, най-ценния? Ами нямам, не мога да си деля головите. Всички са ми еднакво ценни. Имах чувство, че днес това си говорим, че имам 252 и така се чувствах преди мача, че все едно за първи път излизам на терена, който е играл в футбол много. Усети, когато така има нещо такова на плещите си и очакванията са големи, наистина се получават и някой път пропуски, но радващо е, че успях да отбележа. Сега още един рекорд е много близо, този на Жоро Илиев. Ами имам договор до декември, това не съм... Искам да се свърша до декември, да помогна с каквото мога на отбора на Берое, да натрупа повече точки. Малко ми е яд, че така и червен картон ми даваха тук, сега дали заслужен или не. След това имах и една травма, която ме изкара два мача. Не можах да помогна, загубихме двата мача. Не, че другите момчета не се стараха и бориха, но можеше да помогна да спечелим още точки. И моята работа ще е до декември тук да помагам да отбора да спечели колкото може повече точки. След това? Ами, не знам. Все пак и ръководството, и жена ми не ми дава вече, защото Марти си иска да се прибирам в Пловдив. А ти имаш ли сили и желание да подобриш и този рекорд на Жоро Илиев? Ще видим. Не съм го мислил и това ти първо трябва да се говори с ръководството, но първо искам да до декември да съм здрав, да помагам. След това вече ще коментираме. Благодаря.